България е в двудневен траур след кончината на патриарх Неофит. Опашка от вярващи се изви на поклонението пред патриарх Неофит в храм паметника Свети Александър Невски. Ковчегът със следните останки на негово светейшество беше внесен в патриаршеския храм малко преди 8 часа, а вече близо час продължава поклонението, на което хората могат да си вземат последно с Богом. Благойци Целков, включваме оттам. Благо, здравей! Здравей, вече има хора, ден за траур, ден за почет, за поклонение пред светейшия български патриарх, който ни напусна преди вече 2 дни. Виждаш, макар че денят е делничен, вече идват хора насам, които идват за да се поклонят пред негово светейшество. Дали е удобно да ни кажете с какви чувства изпращате българския патриарх? С тъга, с много, много болка. Какъв е вашия образ за него усетеща? Ами какво да ви кажа, той ми е бил началник 6 години и... Къде? Светия синод. Какво е да работиш с него? Удоволствие. Удоволствие да работиш. Виждали сте, значи, неговия почерк? Винаги имам и надписани бележчици, всичко имам. Калиграфски, красиво? Красиво. Просто няма такъв като него втори. За смека душа, за добра, с много сърцата. Много уникално и много фино чувство за хумор бих добавил. Да, той винаги ме поздравяваше, не даваше да му целувам ръката, а ме тупаше по главата и вика: "Розичке, розичке", така ми казваше. Тъжен ден за нас и дано да е да служи като пример на бъдещия, който ще вземе, да, неговия път. Да, ще вземе. Това е много важно. Молим се за това. Да, благодаря. Благодаря ви. Прости. Благодаря ви, прощавайте, че ви притеснихме. Ами да, такъв е спомена на всеки един от нас, който Лори е имал възможност да се докосне до негово светейшество, българския патриарх Неофит. Преди минути митрополит Антоний, западно и средноевропейският митрополит, заяви, че храма ще остане отворен до тогава, докато има хора. Така че в днешния ден всеки един от вас, който иска, уважаеми зрители, всеки един от нас, може да дойде и да поднесе цвете, да изрази своето преклонение пред духовния баща на всички православни българи. В утрешния ден в 9:30 ще започне за упокойната света литургия тук в катедралния храм Свети Александър Невски. Веднага след нея ще бъде отслужено и опело. То ще бъде водено от Вселенският патриарх Вартоломей. Той ще направи и 10 минут на своя реч, с която ще почете българският патриарх Неофит. По-късно, около обяд, от този храм до храм Света Неделя ще има и литийно шествие до мястото, където ще бъде положен за вечен покой българският патриарх. Благодарим ти, Благо, за това включване, за тази информация, за тази абсолютно непринудена извън сценария среща с дамата, която е работила заедно с патриарх Неофит. Наистина прекрасно е да се чува, че той като личност, като светлина, която е носил като отношение към хората, като мъдрост, е оставил такава светла диря в съзнанието на толкова много хора. Виждаме и колко хора вече чакат на опашка пред Свети Александър Невски, за да се поклонят пред тлените останки на третия поред патриарх на България, патриарх Неофит. Благойци Целков от катедралния храм Свети Александър Невски. Продължаваме да държим връзка с него.